Добър вечер, уважаеми зрители. Това е предаването Кредитно доверие. Тази вечер гост е доцент доктор Стоян Маринов, член на управителния съвет на Варненската туристическа камера. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добър вечер. Привет на зрителите на телевизия Черно море. Как сте? Добре съм. Това много добре звучи. С пролетно настроение. Варна, туристически сезон, лято 2015, перспективи, проблеми, откъде да започнем? Ми да започнем от сезона, който започна вече, между другото. С великденските празници, а сега вече и майските. И започна по време на тези празници сравнително добре. Хотелите, които отвориха, се напълниха. Разбира се, с 90% туристи от Румъния и малко българи в добавка. Така че тези предварителни дни на сезона преминаха добре. Сега остава вече да започнем същинския сезон. Има вече малко немски туристи, има също така французи. Но тепърва предстоят летните месеци. Сезона, може би, ще започне някъде така със силата си към края на юни месец. Какви са ви очакванията? По-скоро оптимистични? Ами, много трудно да се прогнозира този сезон, защото още от началото на годината говорим с опасения за него. И тези опасения идват от ситуацията, която е в Украина, която е в Русия, напрежението между тези две страни, съответно напрежението между европейските страни и Русия, обедняването на населението и в Украина, и в Русия с оглед на промяната на валутния курс на руската руба и на украинската гривна. Така че тези две държави те генерират някъде около 23% от нощувките по нашото Черноморие през летния сезон. И след като там ситуацията е неясна, с основание много от нашите хотелиери са притеснени как ще протече сезона. Ще дойдат и руските, и украинските туристи, дали ще дойдат достатъчно. Специално моите прогнози са, че няма как да се разминем без спад на тези два пазара. Сега колко ще е този спад, може би аз съм оптимист, смятам, че той ще бъде някъде около 10%. Идеята е как да компенсираме тези 10%, защото става въпрос, може би, за някъде около 100 хиляди туристи по-малко. Специално аз виждам възможности на украинския пазар, на румънския пазар, извинявам се, както и на молдовския пазар. Румънците реагират бързо, България е достъпна за тях с автомобили, с автобусен транспорт, защото важи и за Молдова. Освен това, за Молдова ние нямаме визи, режима е безвизов. И ако нашите хотелиери не успеят да си запълнат леглата, които са заделени за украинския и руския пазар, биха могли със специални оферти да привлекат допълнително румънски и молдовски туристи, така че да компенсират този спад. Какви специални оферти? Ами специални оферти, това са обикновено намаления, които се предлагат в последната минута при незаета база, които намаления могат да стигнат до 20-25%. Освен преки ценови намаления, има и различни други способи. Предлагане, примерно, на 14 нощувки пък се заплащат 12. Това също е скрито намаление на цената. Предлагане на по-изгодни намаления, дори безплатно пребиваване на деца, каквито оферти се предлагаха сега за великденските и майските празници и които бяха причина на хотелите, които отвориха да се запълнят. Така че при една гъвкава политика от страна на хотелиерите, бихме могли да компенсираме тези спадове и съответно сезонът да приключи така с едни прилични резултати. Но при всички случаи ще е много труден сезон. Сега, разбира се, хотелиерите се готвят усилено за него. Аз съм свидетел последните две седмици чрез дирекция туризъм в община Варна. Непрекъснато се обменя информация от съответните служби, които контролират качеството на предлагането. Съответно, Министерството на вътрешните работи, регионалната дирекция, регионалната здравна инспекция, съответно Агенцията по храните, Комисията за защита на потребителите, те са над 11 контролиращи органа, изпращат своите предписания, препоръки, планове за контрол на хотелиерите, за да могат те да се подготвят, за да има по-малко пропуски в обслужването, за да няма излишни санкции и така да се предложи един качествен продукт, за да може все пак поне в това отношение да бъдем на равнище. Добре, съвсем скоро сте били на изложение някъде в Букурех. Аз бях преди доста време на изложение. Аз бях в Румъния, но мои колеги, нали, посетиха изложенията в Москва, съответно в Киев, в Минск.
Ситуацията на тези пазари, говоря пак отново Украина и Русия, до този момент не е ясна. Там записванията ще се случат в последната минута. Какво имам предвид? Руснаци и украинци те предпочитат да идват в България обикновено юли и август месец. Което означава, че някъде последните две седмици на юни трябва да очакваме евентуално засилване на записванията за посещение в България. Към момента не можем да се похвалим с някакви резултати, каквито сме имали към същия, да кажем, период миналата година. Дори така мои справки с някои хотелери, които работят на Златни пясъци, показват, че миналата година по това време сме имали малко украинци, малко руснаци. За сега, за съжаление, те липсват. Какво е положението с полските туристи? Прогнозата за полския пазар е доста оптимистична. Поляците формират някъде около 8% от туристопотока към нашето Черноморие. Според колегите, които работят на този пазар, записванията там са се случили. Ранните записвания в момента също продължават добре да върват, така че там се очаква един ръст около 4-5% спрямо миналата година. Полския, чешкия, словашкия пазар, те също са една резерва, разбира се, малка, за компенсиране на евентуални спадове в Украина и Русия. А правим ли като държава достатъчно в областта на рекламата? Питам ви, защото наскоро гледах реклама на България по Euronews. Да, върват реклами по тези телевизионни канали, Евроспорт, Euronews, CNN. Тази реклама, според мен, е добре да се прави, но при нещата, които се очертават на основни наши пазари, какъвто примерно е румънския, молдовския, белоруския, отново Украина и Москва, там трябва да наблегнем. И би следвало в момента ни да провеждаме целенасочени рекламни кампании точно на тези пазари. Рекламирайки изгодните оферти, които предлагат нашите хотелиери, напомняйки за България, напомняйки за доброто качество, съотношение качество-цена. В това отношение, като че ли не правим достатъчно. Хубаво, тези пари сме ги дали, там рекламата си върви, който гледа тези телевизионни канали, сигурно ще си спомни, че България все пак предлага добри условия. Не би могъл, но според мен изоставаме точно в тези преки рекламни акции, които трябва да правим по пазари, и то съвместно с туроператори, защото те познават техните клиенти, знаят къде са, знаят как да бъдат атакувани. Също бихме могли да направим и в Германия, заедно с големите немски туроператори. Тук също не работим достатъчно добре или поне не така добре, както се работеше преди много години. Преди колко години? Ами преди, говоря, края на 80-те, началото на 90-те, с големите немски туроператори се правяха съвместни рекламни кампании, които те имаха ефект. И курортите ни доста са различни в момента от това време. Ами различни са, но те държат крайния клиент, говоря за туроператорите, и те са тези, които биха могли да насочат нашите усилия в правилната посока. Иначе така да даваме пари за реклама въобще, която не е добре премислена, не е целенасочена, просто няма да има голям ефект според мен. Добре, когато ходите на тези изложения, какво ви прави впечатление? Добре ли е представена България там, сравнено, примерно, с Гърция, напоследък България добре се представя. Имам предвид добро представяне с щандове. Щанда изглежда така, първо е доста голям по размери. Може да мери ръст, както се казва, с основните ни конкуренти. Освен това, много добро е представянето, защото бизнесът участва на този щанд. Фирми, които имат интерес и вземат съответно работни места, те са заинтересовани и те работят добре. И бих казал, че последните години, чрез присъствието на бизнеса на нашите щандове по тези изложения, България се представя по-добре, отколкото пък преди. Защото преди години тогава ходеха повече държавни служители, ходеха повече на екскурзия за развлечение, и когато трябваше да се работи на щанда, не се отнасяха така добросъвестно. Докато сега ми прави впечатление, че представителите на туристските фирми просто от отварянето на борсата до затварянето непрекъснато стоят по тези щандове, опитват се да създават контакти с партньори, туристи, които идват да посещават, също на тях им се обръща подобаващо внимание. Така че по отношение на начина на участие не бих казал, че имаме някакви пропуски. Можем да се сравняваме и така да дадем добра оценка в сравнение с начина на представяне на нашите конкуренти. А използваме ли достатъчно всичките възможности като туризъм, културен, исторически? Там не трябва ли малко повече да се наблегне?
трябва и винаги има какво да се направи в тази посока, но аз и на студентите казвам, че основно парите идват от масовия морски ваканционен туризъм. 70% от нощувките от туристите са свързани с масовия морски ваканционен туризъм. Някъде около 10% са планинския и около 10-15% са всички възможни други видове туризъм, които са над 200. Включително и този културен, към който можем да отнесем и религиозен, съответно екологичен, екстремен и така нататък. България има какво да покаже. В това отношение обаче трябва да формираме, да формулираме конкретни пакети, свързани с конкретни маршрути, които да се предлагат на специализирани туроператори и по този начин да се правят познавателни турове из страната, както са се правили винаги. Там изоставаме. Това означава и по-специализирано участие на някои специфични изложения, които са ориентирани към този пазарен сегмент. И другото, което бихме могли да направим в тази посока е вече масовите морски ваканционни туристи да се опитаме по някакъв начин да ги изкараме от хотелските комплекси поне за няколко часа и да посетят някои от забележителностите, да кажем в град Варна или в другите градове наоколо, примерно да отскочат до Шумен, защото с тези форми на all-inclusive предлагане туристите почти не напускат хотелските комплекси. Много по-малко са записванията за екскурзии и мероприятия извън хотела. Или ако има записвания, то са за тези турове, свързани повече с алкохол и забавления на тази основа. И тук, може би, по-агресивно трябва да подхождат нашите културно-исторически обекти. Имам предвид музеите. Те да намерят начин да влезнат в хотелите с информационни, с рекламни материали, с презентации, така че да мотивират... Културно-исторически обекти да подхождат агресивно някакси не, агресивно... не би се връзва в едно изречение. Защо не? Защото обикновено туристите получават информация единствено от представителя. Този представител, той има за цел, пък и интерес да рекламира мероприятия, от които, да кажем, ще вземе по-голяма комисионна. И затова тези културно-исторически пътувания, да ги наречем еднодневни, те почти липсват. Аз си спомням, когато аз съм бил екскурзовод края на 80-те години, имаше много интересни такива пътувания. Да спомена само комбинация между културен, селски туризъм, посещение на Ченге. Но по време на това пътуване се посещаваше и гроздево селото, читалището, съответно градините береха се плодове в зависимост от сезона. След това се посещаваше етнографския комплекс в това село. След това се ходеше на камчия, разходка с лодки. Това в рамките на един ден. Добре, не може ли да се копира тази стратегия, която била успешна и да се направи копи-пейст? Нали? Няма как да стане с копи-пейст, защото туристите първо са по-други. Преобладава повече по-млада публика. All-inclusive ги задържа в хотелския комплекс, защото той е дошъл с определен бюджет и този бюджет той се е направил разчети така, че не иска да похарчи повече пари. Да. И ето защо е необходима малко повече мотивация, събуждане на малко повече интереси, за да могат да отделят поне един ден, за да посетят, да кажем, музея във Варна или катедралата или някои римски терми, някои забележителности във Варна. Тук смятам, че има какво да направим и като община, и като съответно музей в града, и като съответно и туроператори, които предлагат пък тези пакети. 10% спад не е чак толкова много сякаш. Той не е толкова малко, не е толкова много, но като имаме предвид 500, говоря за двата пазара, руски и украински, като имате предвид, че руснаците са около 500 хиляди и още 200 хиляди да кажем, украински туристи, които сме посрещнали миналата година, са 700 хиляди. Като махнете 10%, това са 70 хиляди туристи. Като сложите по 10 дена престой... Това може да се изчисли като... Са 700 хиляди нощувки. 700 хиляди нощувки. Като имате предвид, че цялото Черноморие прави 11 милиона и 500 хиляди нощувки, все пак 700 хиляди нощувки не са малко. Ако ги умножите по... нали, да кажем, средна някъде цена. Средно по... Хайде, в най-лошия случай по 20 евро са си така доста милиони загуба. Така че не е добре да реализираме такива спадове. Никой не би го пожелал. Е, да, но ситуацията все пак е извънредна. То лошото е това, че тези спадове ще бъдат разпределени по конкретни предприятия, по конкретни хотели.
И ще има хотелиери, които, да кажем, ще изпаднат затруднения по обслужване на кредити. Mm-hmm. Вярно, че ще има и хотелиери, които се справят добре, които са достатъчно гъвкави, които може би ще имат и по-добри резултати от миналата година. Да, като заетост, като брой на щовки. Тук вече да е въпрос за гъвкавостта. Въпрос на маркетингова политика на всеки конкретен хотелиер. Но като цяло загуби ще има и те ще бъдат разпределени. Имаме ли подготвени специалисти, маркетолози, управители на такива високи нива, които примерно да знаят как да реагират точно в такива ситуации? Има предприятия хотелиерски, които разполагат с такива специалисти, има и които не разполагат. Сега не мога да... Аз имам така... Мога да дам и конкретни примери, но да не правим реклама, антиреклама. Няма как. Но факт е, че ето сега и за майските и великденските празници, хотелиери, които разбират добре от този бизнес, отвориха си хотелите, напълниха ги и при всички случаи излезнаха, макар и на малка печалба. Други си казаха, защо да се мъчим, сигурно няма да можем да спечелим. Останаха, нали, затворени то хотели, които разполагат с добра база. Не говоря за нискокатегорийните хотели. Също ще бъде и през сезона. Тези, които мислят непрекъснато и предприемат мерки дори и сега, опитвайки се да разместят контингенти по пазари, опитвайки се да стимулират търсене, примерно на западни пазари, за да компенсират евентуално спада на изток, при всички случаи те ще постигнат резултати поне като миналата година. Като туристи, като нощувки, може би като приходи не толкова, но ще се справят добре. Има и такива, които на фона така на тези 10% ще реализират доста по-сериозни загуби. Говоря за конкретни хотелиери. А вашите студенти в България ли смятат да реализират знанията си или повечето се ориентират към чужбина? Ами различно. За моя радост и за наша всеобща радост, все пак над 50% предпочитат да останат в България. Но има и такива, които избират чужбина и то може би не толкова заради високото заплащане, колкото за да видят как е там, за да имат база за сравнение. И някои от тях след това са и връщат и в България. Условията в някои от нашите конкурентни дестинации и конкуренти на България са по отношение на заплащането са доста по-високи. В пъти колко? А в пъти не бих казал, ето сега имахме от една италианска област, която е около Бриндизи, хотелиери, съюза на хотелиерите, идва тук в България да търси кадри. Търсят бармани, търсят сервитьори, търсят рецепционисти, търсят аниматори. И заплащането, което те обявиха, е някъде от порядъка, да кажем, на сервитьори около 1000 лева, т.е. към 500 евро. Сега тук един сервитьор на All Inclusive няма да може да вземе толкова. А колко вземат тук в България? В най-добрия случай някъде от порядъка между 500 и 600 лева е заплатата. На рецепционистите в България, така в качествените хотели, заплатата да стигне до 600, максимум до 800 лева, което е пак по-ниско. Да. Ето то случай не в пъти, или максимум да е два пъти, но разликата все пак е чувствителна. Като имате предвид, че те специално им осигуряват транспорта до там и обратно, съответно, настаняването там е безплатно, храната е безплатна. Гърци също са идвали от островите да търсят наши студенти. И там заплатите, сравнени с нашите, ако нашите са в левове, примерно 500-600, там вече става въпрос за 500-600 евро, което е фактически два пъти по-високо заплащане. Да, добре. И може ли да се окаже в един момент, че ще имаме недостиг на кадри? Не бих се притеснявал, защото пък наши хора ходят в чужбина да работят, от чужбина има желаещи да работят тук. И веднага давам един пример. В момента подготвяме документите на една група от 40 украински студенти, които са от Ивано-Франковск. Това е едно градче, което е горе на близо до полската граница. Има университет, който е с големината на нашия икономически университет. Там има институт по туризъм, който е като нашия колеж по туризъм. И те изявиха желание да дойдат тук, да изкарат едно обучение практическо в рамките на седмица или две по сервиране, по работа на рецепция, след това да карат стаж, платен, разбира се, два месеца до края на август. Доста са формалности, които трябва да преодолеем, списъци, срещу всяко име на каква позиция ще работи. Работим с една варненска фирма, която има хотели тук в курортите. И тези студенти ще дойдат и ще работят и те са съгласни, между другото, да работят с така, при сравнително ниско заплащане.
И какъв им е мотива? Мотива им е да видят нещо различно. Мотива им е, защото все пак горе там в северо-западна Украина едно е да си изкараш лятото, друго е учиш туризъм, да дойдеш да видиш една морска дестинация. Защото в туризма, ако искаш да правиш кариера, ти трябва да започнеш от най-ниското. И обикновено, когато се започва от най-ниското, се започва по някой път дори и без пари. Само да. И само да се потопиш за едно лято в цялата тази атмосфера. Даже някои са съгласни дори да си плащат, нали, за да дойдат тук, да изкарат обучение и съответно и някаква практика. Давам за пример студенти от Казахстан, които ни посрещахме миналата година, тази година също ще посрещаме. Малки групи от 15 човека, те пък си плащат. И то така доста сериозна сумичка, за да може ние да ги посрещнем тук, да ги настаним, да им направим курс по хотелиерство, по ресторантьорство, след това да ги вкараме в някои от хотелските комплекси за седмица или две, за да участват в анимацията, или примерно да минат през рецепция, да минат през търговска зала в ресторанта, без да имат претенции за заплащане. Прекъсваме за рекламен блок и се връщаме в студиото. Доцент Стоян Маринов, член управител на съвета Варненската туристическа камара, е гост тази вечер в Кредит на доверие. Какво така позитивно в края на предаването да съобщим? В Колежа по туризъм какво се случва? Колежа по туризъм работи с напълни обороти. Сега предстои дипломирането на тези, които са последна година. Държавни изпити, а при нас държавните изпити са цял празник. Защото ние имаме 7 групи в специалност хотелиерство и ресторантьорство. Всяка една група трябва да положи практически държавен изпит. А това е свързано с цял сценарий. Първо се избира тематика на представянето, може да бъде италианска кухня, или испанска кухня, или българска кухня, или някакъв български празник, Коледа, или Великден, или Лазаров ден. Трябва да си разработят меню, трябва да си закупат продуктите, трябва да сготвят ястията, трябва да си подготвят анимационна програма, в която да участват и която да изнесат като артисти, и трябва да си поканат съответно гости, които да обслужват и да им представят цялото това представление. И комисия съответно ги оценяват. Ето как те накрая демонстрират не само теория, а и практиката, която са придобили, знанията, уменията, които са получили в този колеж, което им дава едно много така сериозно предимство за реализиране в практиката. Добре, много ви благодаря за това, че приехте да гостувате в Кредит на доверие. Пожелавам успех на вас. Мерси. Успех на телевизията. Благодаря. С това се разделяме, уважаеми зрители. Пожелавам ви приятна и спокойна вечер.